Да. Супер. Добре. Здравейте на днешната среща за излекуване на вътрешното дете. Благодаря на всички, които си позволиха да участват на живо в момента. Благодаря и на тези, които ще слушат записа, защото е работен ден и не всеки може да си позволи през деня да се отпусне. А наистина за тази медитация е нужно отпускане. Защото когато ние се отпуснем, нашия мозък се отпусне, ние отиваме в алфа, тета мозъчни вълни. Когато заспим, вече отиваме в делта. Не го искаме това състояние заспиването, а отпускането. Тета, алфа мозъчни вълни. Това е състоянието на хипноза. Затова не се притеснявайте, където в медитацията аз ще ви кажа, че ти си в състояние на хипноза. Това е просто отпускане на мозъка. Всичко се случва, всички прекрасни идеи идват, когато мозъка е в отпуснато състояние. Когато сме в логиката, ние сме в бета мозъчни вълни. Тогава трябва да мислим рационално. Но когато искаме нещо да сътворим, когато искаме да отидем там, да трансформираме миналото, тогава трябва да бъдем в алфа, тета мозъчни вълни. Така че нека го правят тези, които наистина могат да се отпуснат и никой не ги притеснява в момента. Ако не, просто после ще си слушате на запис. Преди да започнем с самата хипноза, искам да кажа, че създадах една програма, така дълго я мислех и защото много работя с хората с Rapid Transformational Therapy и най-накрая, когато завършиме с излекуване на детето, тогава са най-големите сълзи. Най-много плачат хората, когато прегръщат своето дете, което не е получило любов, не е получило внимание. Родителите са го обичали, но по техния начин. Грижили са се. Родителят иска да се грижи за детето, да му осигури подслон, храна, училище. Но детето какво иска? Иска игри, иска внимание, иска валидиране. И затова понякога се усеща недооценено, даже недолюбено. В много от случаите хората казват, да, те се грижиха за мен, майка ми и баща ми, но аз бях самотен. Аз не получавах любов. Нямаше в мен любовта. Защото всеки, според звездите вече там, всеки с неговите енергии, има различна потребност от любов. Някой е по-интровертен, друг е по-екстровертен. Така че всеки е с неговите нужди. В процеса на работа установяваме, че има 4 типа дете. Доброто дете. Може в чата да запишете кое дете се определяте вие. Доброто дете, което винаги е послушно, което все помага на мама, което все си мълчи, само и само да има мир, което винаги е готово то да се притече на помощ. Доброто дете винаги иска да има мир, разбирателство, радост, щастие, е готово да се жертва за това нещо. Така получава любов, когато е добро. Когато мама каже, много ти благодаря, ти си много добро дете. И то продължава да работи за другите. Бунтуващото се дете, доброто. Повечето тук ще бъдем добрите деца. Аз също съм доброто дете. И сега се уча да поставям граници. Бунтуващото се дете. Особено когато има повече деца, бунтуващото се дете печели внимание, като прави бели, като прави пакости, все нещо, повечето са доброто дете, да, все нещо прави така, че да му обърнат внимание. Защото, да речем, може да има добро дете, умно дете в семейството и то с пакости, бунтар по природа. Има си такива хора, просто бунтари по природа. Тогава то валидира и получава вниманието, като прави бели. Или нещо се проявява, като черната овца. Следващия тип дете е умното дете. Умното дете винаги учи добре в училище и след това се справя добре. И когато му кажат браво, виж брат си, какви оценки получава, или сестра си, колко се развива, и това вече то е валидирано. И така то разбира, че когато учи, когато е успешно, то е забелязано, то е обичано, то е валидирано. Другия вид дете е болното дете. Когато
Особено болното дете е когато това е по-голямото дете и се роди по-малко дете. И мама и тата обръщат внимание на по-малкото дете, просто защото то се нуждае от повече внимание. Тогава болното дете започва нарочно да се разболява. Това е психосоматика. Защото вижда, че когато се разболее, на него му се обръща внимание. И така, като деца, ние сме изградили тази симптоматика да бъдем обичани, забелязани, валидирани. И интересното е, че когато пораснем, продължаваме. Продължаваме в същия дух. Доброто дете не може да поставя граници. Бунтуващото се дете започва да оправя ситуациите в работата, дори да не е негова работа. То се възмущава на всичко. То просто кипи от енергия и се иска да се бунтува. Все да е в вихъра на събитията. Болното дете продължава да има симптоматика и да се разболява, въпреки че вече няма причина, няма кой да го валидира. Това е психосоматика. И кой дете остана? Болното. Черната овца, казахме. Всичките деца просто по някакъв начин продължават да пренасят това нещо. Успешното дете все иска да е успешно. Никога не се задоволява. И така създадах една програма, в която има 12 модула, да се свържеме с детето в нас. Направила съм 4 медитации в зависимост от това, кое дете сте вие. Успешното, болното, доброто дете или черната овца. Също съм направила в тази програма медитация за свързване с родителите. Отделяне на границата. Ти си моят родител, благодаря ти за живота, но ти си ти, аз съм си аз. Защото много често нашата връзка с родителите, повечето от вас, които ги виждам тук и които ще гледат записа, знаят за семейните констелации, колко важна е връзката с родителите и рода и как ние носим от тяхната памет, носим от това, което те са преживели. И когато се свържим с родителите и се разграничим, това е моя живот, аз приемам тези избори, тогава нещата се променят. Самото осъзнаването, че ние сега сме възрастния човек, като казвам възрастния, нямам предвид стар, но порасналия човек, и като се свържим с детето, се получава изключителна трансформация. Аз съм правила много такива сесии, докато учех Rapid Transformational Therapy и трябва да ви кажа, че много, много ми помогна. Да излекувам моето вътрешно дете, да го заобичам, да намеря мир със себе си и да се приема такава каквато съм. Да, доброто дете съм. Да, обичам да плизвам, да съм добрата, тогава ми е хубаво. Но се уча да поставям и граници. Така че ако на някой не му отговоря веднага или нещо се забавя, да знаете, обичам себе си и вас ви обичам, но обичам себе си. Трябва даже да ми благодарите, че аз се движа по моя път, да може и вие така да правите. Просто да си отстоявате себе си. В тази програма съм направила и една медитация за отстояване на границите. Да си поставите в кръг, да вкарате хората, от които сте взели обида. Взели сте даже гняв може да има. Взели сте товара на някой, защото някоя приятелка само ви се оплаква. И вие взимате от нейния товар, защото сте добри, защото сте емпати. Тогава си връщаме тези товари на хората, за да може ние да се почувстваме себе си. Тази медитация за отстояване на границите е много хубава и нея може да си я правите всеки път, когато пожелаете. Още една медитация съм направила в тази програма, която е... така те просто идеите идваха. Първо беше идеята да бъдат само 4 медитации за различните типове дете, но то после изникнаха още идеи. За навлизане в утробата, медитация за връщане, навлизане в утробата и рода. Защото понякога ние отричаме рода. Има пияници, да речем, някой там се е изложил, но в крайна сметка рода ни дава голяма сила и трябва да го признаем рода. Тогава ние сме себе си. Така че всичките тези медитации и комплект с книга Мост, да разговаряш с детето, да си спомниш на коя възраст, какво се получи, каква емоция ти
съхрани в себе си, в какво повярва за живота. И когато тръгнеш да ровиш там навътре, тогава разбираш, че всъщност твоето дете заслужава много любов и ти му го даваш. В тези медитации ти даваш на детето си толкова много любов, разбиране, признаване, което то не е получило, но сега е дошло времето. И аз искам да призная, че този проект го бях приготвила за миналия месец, но всичко беше готово и се изтри програмата. Просто се изтри, ето така. Трябвало е сега да се пусне точно на това новолуние в Овен. Аз самата усещам едно раздвижване в енергията. Позволете си и вие да поровите там в себе си. Като до края на тази седмица, тази програма, аз съм дала цена 75 паунда, до края на тази седмица ще може да се закупи за 55 паунда. Това е за програмата. Сега продължаваме с медитация за излекуване на детето, като сега ще вложа за различните типове дете. Просто ще бъде по-обща медитация. Здравей, Неси! Така че трябва да се отпуснете. Сложете си слушалки или се отпуснете на легло. Въпросът е да не заспите. Няма да заспите, аз ви обещавам. Тъй като знаете, че аз съм и рейки мастер учител, сега с ваше позволение и на всички, които ще слушат записа, ще вкарам и символите на рейки, за да може още повече с рейки енергията да се задълбае в миналото. За рейки няма минало, няма бъдеще. Всичко е тук и сега. И когато ние отидем там и прегърнем това дете, тук сега се случва нещо. Случва се чудото. Случва се, че ние сме прегърнати и усещаме тази любов. Само една секунда. Добре. Настанете се удобно. Сега ще споделя музика. След записа ще коментираме кой какво е усетил. Момент, така сега. Така. Да намеря мелодията. Чува ли се при вас? Само някой да ми каже. При мен се чува. Добре, супер. Малко по-високо или по-ниско да остане? Как ви се... Не е необходимо да е много високо, така да ми кажете, защото... Така е добре. Добре ли е? Така е добре. Добре, добре. Защото в записа да не се получи после предния път, така беше, че в записа пък беше доста силно. Добре, чува се. Така. Настанете се удобно. Отпусни ръцете и краката, така че да не се докосват. Разположи се удобно, размърдай тялото си, така че тялото да се чувства удобно, отпуснато, релаксирано. Вдишай дълбоко, диафрагмено дишане. Дишай и издишай. Издишай през устата всичко, което вече не ти е нужно. Дишай дълбоко, диафрагмено дишане, изпълни гърдите. Нека въздухът отиде даже към главата, към епифизата. Задръж леко. И издишай през устата. Издишай бавно и категорично всичко, което не е твоето. Продължавай да вдишаш дълбоко и да издишаш всичко,
което не е твоето. И така, в тази медитация хипноза започваме с отпускане. Отпускане на тялото и ума. Насочи вниманието си към твоето трето око, областта между веждите, на челото. Не трябва нищо да правиш, нищо да контролираш. Просто позволи на спокойствието да премине през теб. Мислите могат да идват, но ти не е нужно да им обръщаш внимание. Позволи си този миг за себе си. Ти си напълно в контрол и в същото време дълбоко отпуснат. Сега си представи, че си на морският бряг. Погледни морето. Няма нужда да го виждаш ясно, достатъчно е да го усетиш. Усещаш топлия дъх на слънцето. Нежните, топли слънчеви лъчи, които докосват кожата ти. Те затоплят раменете ти, гърдите, ръцете. И с всяко това усещане ти потъваш по-дълбоко и по-дълбоко. Чуваш или усещаш морският бриз, как минава леко по кожата ти, в косата ти. Свеж, но мек, успокояващ. И за всяко вдишване и издишване ти потъваш по-дълбоко и по-дълбоко. Сега насочи вниманието си към краката. Усещаш топлия морски пясък под тях. Пясъкът е мек, приятен, стабилен. Той те държи, подкрепя те. Топлината се разлива в стъпалата, в глезените, в пръстците. И усещаш как цялото напрежение просто се стича надолу, в пясъка, в морето, разтваря се. С вътрешния си поглед можеш да забележиш вълните, как идват и си отиват. Белотата на пяната, движението. Всяка вълна отнася нещо старо. Всяка вълна носи усещане за лекота, хармония. Тялото ти сега е натежало и отпуснато. Умът ти е спокоен и бистър. Дишането ти е бавно и естествено. Ти си на място, където си в безопасност. Просто си ти. И можеш да позволиш на ума си да те отведе точно там, където е най-полезно да бъдеш в този момент. Подсъзнанието ти знае пътя. Знае какво е готово да се покаже. И ще го направи по най-мекия и безопасен начин. Ти чуваш гласа ми и в същото време навлизаш все по-дълбоко и по-дълбоко в себе си. Ти си отпусната, защитена, отворена. И от тук нататък всяка дума, която чуеш, работи за теб. По начин, по който е най-точен, подходящ и напълно в твоя ритъм. Сега ще направим един експеримент, за да разбереш колко податлив е твоят ум на внушение. Сигурно си правила този опит. Представи си, че насочваш отрязана, сочна част на един лимон към устата си. Отхапваш голямо парче лимон, дъвчиш. Отхапваш второ парче, дъвчиш. Усещаш текстурата на лимона в твоите уста. И какво ще усещаш? Твоето тяло произвежда слюнка
на базата на мислите, на вярването, което дадахме на мозъка, че дъвчиш лимон. Всеки път, когато правя този експеримент, дори и когато говоря, моята уста се напълва със слюнка. Защото всяка мисъл, всяка картина, която имаме в нашия мозък, произвежда физическа реакция в нашето тяло. И така, знаейки колко мощен е твоят ум, позволи си да отидеш назад във времето. Когато се роди, когато беше малко бебе. Разбирането къде, кога, как и защо ти придоби различни вярвания. Не можеш да поставяш граници. Или се гневиш, или все си болен, или все нещо не е както трябва, е мощна сила и енергия. Защото когато едно бебе се роди, то е красиво, прекрасно, изключително, обичано, желано. Първото преживяване на едно бебе е как всички му се радват. Бебето винаги е готово за целувки, милувки, независимо дали е нацапано или наакано. То знае, че е прекрасно и достойно за любов, радост, за успех. Същото се отнася за теб. Ти дойде на тази планета като едно прекрасно бебе. И сега си прекрасен, очарователен, достоен човек. Това е правото на всеки човек по рождение. И разбирането, осъзнаването, къде, как, кога ние променихме нашите мисли, ние променихме вярването, че не сме достатъчни, че нещо не е както трябва, е мощна сила и енергия. Сега аз ще броя от 5 до 1 и ти се носиш в ярък спомен, картина от твоя живот, когато ти се чувстваше самотно, недооценено, усещаше, че не ти е хубаво, усещаше, че няма кой да те погали. 4. Изнизват се дни, месеци, години. 3. Пътуваш лесно и плавно в този спомен, събитие, сцена, картина, когато ти се чувстваше самотно, недооценено, недостатъчно. 2. Летиш, пътуваш. 1. Сега този спомен се явява пред теб като екран на телевизор. Погледни сега в този спомен, вътре ли си или отвън? Нощ ли е или ден? И най-вече, какво чувстваш, какво преживяваш, какво усещаш в този твой спомен, когато не ти беше добре на душичката? Кой беше около теб? На колко години се чувстваше ти тогава в този спомен? Разгледай ситуацията, усети емоцията. Какво ти липсваше? Какво не беше наред? Какво те правеше тъжно? Кой те обичаше? Кой не те обичаше? От какво се страхуваше? Спомени излизат, може да са и няколко. Усети ги, преживей ги. Те са в теб. Какво значение ще им дадеш? Зависи от теб. Тогава детето беше самотно. Страхуваше се. Наблюдавай детето. Преживей емоциите. Не се страхувай. Ако дойдат сълзи или други емоции, осъзнай ги и продължи напред. Сега отново ще броя
и ти се носиш в друг спомен, картина, ярка ситуация в твоя живот, когато нещо в твоя живот не беше наред. 5. Отиваш, летиш. 4. Изнизват се години, месеци, дни. 3. Този спомен се е запечатал в теб. Тази емоция е запечатана в теб. И излиза сега като екран на телевизор. 2, 1. И си сега точно там, в този спомен. Виж отново ден ли е или нощ. Вътре ли си или отвън. Какво виждаш, какво чувстваш, какво усещаш в този твой спомен. Позволи си да се видиш. Позволи да видиш хората, които те обичат. Какво искаше най-много малкото дете? От какво се нуждаеше? Там, в тази възраст. В този твой спомен. Как изглеждаш? Харесваш ли се? Наблюдавай се, усети се, извикай това дете, припомни си емоциите, които изпитваше то тогава. Сега нека да направим нещо друго. Отиди пред къщата или апартамента, в който живееше. Знай, че там те чака твоето дете. Ти отиваш като порасналият, възрастният човек. Влизаш в входната врата, отваряш я и знаеш, че там, в стаята, която спеше, те чака малкото дете. По-малката версия на теб. Влез, усети в коридора познатата миризма и се насочи точно към тази стая. Отвори вратата и виж, там те чака твоята по-малка версия на теб. Седни до детето, хвани го за ръчичката, попитай го: щастливо ли си, мило мое? Кой те прави щастливо и кой те прави нещастно? Кой те обича? Отговорите идват без да мислиш. Ти ги знаеш, те са вътре в теб. Какво обичаш най-много да правиш? Какво те радва най-много? Имаш ли приятели? Чувстваш ли се обичано? Какво искаш от живота? Какво е живота за теб? Разговаряй с това дете, задай му още въпроси. Създай връзката между теб и него. Сега го попитай, кой беше най-щастливия момент в твоя живот. Може да има много такива моменти. Приказвай с твоето дете, опознай го. Пет. И ти и твоето дете сега се носите в ярък спомен, картина, когато се чувствахте толкова щастливо. Слънцето грееше и искахте да кажете: о, миг, поспри. Този спомен е тук, във вас.
4, изнизват се години, месеци, дни. 3, пътувате лесно и плавно. 2, 1. Сега тази сцена се разкрива пред теб като екран на телевизор. И ти застанал до твоето дете, влизате в този спомен. Толкова красив, толкова хубав, толкова запомняш се. Виж кой е около теб. Какво чувстваш, какво преживяваш? Кой те кара да се чувстваш щастлив? Кой те радва? Може да е природата, може да е някой, който ти казва нещо, може да е твое постижение. Порадвай се на този момент, запечатай го. И обещай на твоето дете да има повече такива моменти, да си спомняте хубавите моменти в живота. Да, лошо винаги ще има, трудности ще има, но нека те да бъдат уроци. Запечатай този момент, мини и през други моменти, когато ти се чувстваше щастливо дете и пораснал човек. Това дете имаше постижения, имаше любов, радваше се на живота. Изкарай всички тези спомени. Защото за мозъка няма минало. Всичко се случва тук и сега. И когато ти затрептиш на честотата на любовта, увереността, достоинството, радостта, щастието, всичко се променя. Вибрацията се променя. Химията се променя. И се случва чудо. Здравето става наистина здраве. Сега прегърни това дете. Хвани го в прегръдката си. Можеш даже в момента да си направиш една прегръдка и виж това дете. Виж как е облечено. Имаш снимки от себе си и можеш да си го представиш толкова добре. Виж очичките му, косата му и му кажи: от сега нататък аз искам да бъда твоят любящ родител. Никой на света не може да изпълни тази роля по-добре от мен. Аз те обичам такова каквото си. Обичам те с цялата си душа и сърце. Няма нужда да се стремиш да получиш моята любов. Аз те обичам винаги, до края на живота ти. Ти си най-хубавото и скъпо нещо. И моята любов към теб е безусловна. Аз винаги ще те пазя и подкрепям. Винаги ще имам време за теб. Винаги ще те изслушвам, защото ти си умно, закачливо, красиво дете. Аз и ти сега сме балансирани и няма нищо на света, което ние с теб не можем да направим. Можеш да продължиш да казваш на това дете точно това, което искаше да чуе тогава, когато беше малко. Ти си прекрасно. Аз те обичам безкрайно и безусловно. Толкова много се радвам, че аз съм твоят любящ родител. Ти си интересно, умно, забавно, интелигентно. И за мен е удоволствие и награда да бъда твоят родител. И виж как детето те гледа с тези очички и толкова се радва. И всички неприятни спомени, които е имало, когато се е страхувало, било е самотно,
вече се изтриват, премахват, изкореняват, защото ти го прегръщаш. И ще го прегръщаш всеки ден, когато си помислиш за него. Виж как те гледа с любов, с уважение, радостно, щастливо, че някой го вижда, валидира, обича такова каквото е. Сега си представи как силно прегръщаш това дете. И по-силно, и по-силно. И ти, и то се сливате в едно. И това дете е излекувано, щастливо, което знае, че ти го обичаш завинаги и безусловно. Дишай дълбоко и издишай. И усети това облегчение да прегърнеш отново твоето дете, себе си, да се погледнеш с други очи, да се харесаш, да се обичаш, да се потупаш по рамото, че заслужаваш, да бъдеш щастлив, успешен, здрав, такъв какъвто си. Разбирането в хипнозата, в медитирането, в регресията е мощна сила и енергия. И сега ти оставяш всичко назад. Изтриваш, изкореняваш, елиминираш и освобождаваш всички страхове, усещане за самотност, нужда да се показваш и доказваш. Всичко оставяш назад, защото ти така искаш. Тези спомени, които ти пречат, които не ти харесват повече, ти ги изтриваш. Избледняват, изчезват, вече ги няма, защото ти така искаш. Нещо магическо се случва с мозъка, когато е в хипноза, в това състояние на алфа, тета мозъчни вълни. Мозъкът се променя, приема мислите, вярването, което ти му дадеш. И тази промяна е незабавна, натрупваща се и необратима. Продължаваш да казваш на себе си това, което искаш да бъдеш. Аз съм здрав. Аз съм силен. Аз съм умен. Аз съм радостен. Аз съм щастлив човек. Аз съм успешен. Аз съм всичко, което искам да бъда. И всичко, което следва след аз съм, следва теб. И ти продължаваш да си казваш тези утвърждения всеки ден. И така усещайки, чувствайки, виждайки как всичко това се случва. Как детето е щастливо, излекувано, красиво, очарователно. И в същото време това си и ти. Сега можеш бавно и спокойно да се завърнеш в твоето пълно съзнание. 1. Размърдай пръстите на ръцете и на краката. 2. Дишай дълбоко и издишай. 3. Отвори очите си, усещайки радостта, щастието, красотата на живота. Реченото да бъде сторено. Амин. Така да бъде. Така е.
Сега спирам записа, за да можем да коментираме кой какво е усетил. Само отново да добавя и в чата тук ще пусна, ако искате да се присъедините към моята рейки група, към моята страница за хипнотерапия рейки, а също и да разгледате програмата за излекуване на детето в мен. Програмата е направена с много любов и разбиране. През всичко това аз съм минала доброто дете, за да се науча да поставям граници. Повечето от вас са емпати и както написаха, повечето са били доброто дете. Така че когато работим със себе си, когато се научим да поставяме граници, нещо се случва. Ставаме точно хората, които сме дошли да бъдем, а не които са ни казали да бъдем, защото така е било по-удобно тогава. Не трябва да живеем удобно, трябва да живеем като себе си. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!